Ракията беше се свършила. Свършена беше и безкрайно заплетената мисъл, която го държеше постоянно на огън. Всичко беше вече ясно. Еню стоеше изправен пред едно престъпление, пред едно свършено нещо, постигнато лесно, неочаквано, и пред неговата мисъл, като че нямаше вече нищо. Нищо, само една пустиня. Като че ли свърши целият му живот, измъчван от жажда за земя, от мъки, грижи, страдания, и настъпи вечният покой. И нощта му се виждаше като тиха въздушна празнина, далече от света, и той се движеше в нея леко като дух. Но мисълта му не вървеше напред заедно с него. Тя се връщаше назад, тя търсеше спомените. Изтързана, изгоряла, тя искаше почивка далече върху някакви малки древни спомени, които бяха умрели, но които по чудо възкръсваха сега един по един. И пред Еню мина леко и свободно спомена за детинството, неразривно свързано с брата му Иван. Игрите, скитането по горите и полетата, къпането в реката. Колко мило, колко топло. Майчините грижи. Той си спомни баща си как ги водеше за ръка на черква по големите празници. Цялата радост и трепет, които го вълнуваха. На всяка крачка той се виждаше придружен от добродушния по-голям брат Иван, тих, кротък, незлоблив. Така, освободен от страшното, вървеше Еню през тъмното поле, като забравен. Нощта беше накичена със звезди и пълна с топлина. Тя скриваше Еню и с тиха майчина доброта му носеше всичките мили детски спомени и му ги разправяше един по един. И във всички хубави случки на неговия живот стоеше брат му Иван с простодушния си поглед, със сърдечната си усмивка. Отведнъж Еню се спря като пред някаква стена. Като че ли внезапно някой го запита: защо уби той добър човек твой брат? Защо? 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 И Еню повтори ужасен: защо? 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 Топла тежина задуши гърдите му. Ръката му неволно и бързо бръкна в дисагите да търси шишето с ракията. Но то бе отдавна изпразнено. Защо? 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 Пред Еню се представи картината на неговото страшно престъпление. Той видя пред смъртното треперене на убития си брат неговият внезапен ужасен поглед, кръвта, която бликна от устата му. Той чу кроткото негово хъркане. Еню се сниши върху седлото на коня, като че искаше да се скрие от всичко това. Той разтърси челото си и извика, като че изпищя: братко, братко, дано това е сън! Но това не беше сън. Еню зави в нощта като куче и заплака със сух, грозен, безнадежден плач. Той бутна коня и препусна като луд да търси спасение, да се отърве от нощта, от нейния мъчителен саван. И мислеше: дано по-скоро, дано по-скоро се съмне. Призори Еню стигна в града и за пръв път от вчера срещна живи хора. Денят като че ли го стресна и стегна разслабените му нерви. Ето пред него животът, за който той така яко беше се вцепил. Може би всичко това ще мине, ще се забрави като страшен сън. Еню слезе на познатия хан, дето всякога слизаше, настани сам коня си в обора и влезе в кръчмата. Ала краката му не го носеха сигурно. Той се здрави с безучастния кръчмар, който беше пиян още от вечерта, седна до една маса и поиска ракия. Момчето сложи пред него едно малко шишенце без чаша. Еню поседя, погледна шишето, похвана го, но го остави без да пие. Стана, излезе и тръгна безцелно из града.
Той вървеше из улиците като замаян, като човек дошъл неизвестно откъде. Тая страшна случка, като че беше разрязала живота му на две, и едната половина не знаеше къде е другата. Той срещна и замина познати, говори с тях, но не чу какво му казаха и не запомни какво им каза. Той отбягваше всеки срещна стражар и се мъчеше да го не види. Душата му се мъчеше от някаква неясна паника и скръб. Погледът му бе угаснал и като че ли изчезнал. Той мислеше за брата си и му се искаше да се върне в село да го види, да го прегърне жив и здрав. Искаше му се тая страшна случка да не съществува. Може би всичко това не е истина. Може би всичко това така да му се е сторил и брат му да си е жив и здрав. Ох, да би било така. Еню ще се откаже от всичката своя земя. Ще я даде на брата си. Ще отиде да си живее при него, както попреди. Душата на Еню се събира топлина, пълна се сълзи. Той шепне умилено. Братко, братко, братко. Минава плат. Еню уморен отпаднал върви като безтелесен из улиците на града и неволно се намира на хана, дето свесе. Там е тихо. На една маса обядват. Той като че по подражание също сяда да обядва. Но не му се яде. Поиска ракия. Нейният вкус му се виждаше отвратителен. Гълдото ня поема. Но Еню пие, пие по навик и чак след второто шише той усеща вкуса й. Приятно му е. И той поръчва шише след шише. Кръчмата го познават и никой не се очудва на това. Спиртът го оживява, одухотворява. Той усеща, че се пробужда след страшен сън и се радва, че се отървал от тия безпричинни мъчения. Той се радва на това хубаво чувство и пие още повече. След 1-2 часа става, плаща и излиза. Сега той знае къде отива. Той ще купи подарък за брата си. Какво? Сребърен ланец за часовник, също като своя. Да се помирят веднъж завинаги. И увлечен, пиян, той отива у златарите, купува тежка сребърна веришка и се връща почти щастлив. Това, което стана, не е истина. Той тъй много иска това да бъде така, че вярва, че е така. При всяко съмнение и колебание, той се отбива в най-близката кръчма и пие ракия. Това питие го омагьосва. То праща в царството на сънищата, на мъглите и на ветровете всичко, което му се виждаше зло, и той се топеше от благости, милости и клатушкайки се из мъглените улици, плачеше със сълзи, плачеше потънал в душевна самота. Така той се върна пак в хана, дето бе слязал, взе си кончето, качи му се, пи още едно шише ракия и си тръгна. Той искаше по-скоро да иде да прегърне брата си. Той караше коня бързо и едвам се държеше на него. Той не можеше да го управлява. Дърпаше юзата насам нататък и кончето минаваше ту от една, ту от друга страна на шосето. Като измина така няколко километра от града, Еню видя на среща си по безлюдния път бавно да върви волска кола. Още далеч той позна воловете на брата си и се спря и стръпнал. Това като че го отрезви веднага. Той почна да се взира в колата, да не би да се излъгал. Не, воловете на брат. Край колата от една страна върви жена, от другата мъж. Дали не е братно? Еню отправя кончето към колата. Среща ги. Снаха му Иваница възпира колата, тъжна, съкрушена и сълзи едри бликват от очите. Тя заридава задавено, грозно, мъчително. Еню, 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 братче, какво стана с нас? Какво стана с бате ти? Що? Какво? Пита Еню почти отрезвен и му се иска да побегне някъде далече, далече. Той надникна в колата. Там лежеше брат му Иван, проснат по гръб, покрит с черка. Краката му обути пери чорапи, стърчат навън и едва побръдват. Главата му обита в дебела превръзка. Носът му посинял, устата набъбнала, полуотворена,
диша тежко-тежко. Мъжът, който придружава снаха му, е нейния баща. Той разправя на Айню сухо и късо. Иван отишъл до оре на нивата при Айнова чифлик и рекал да усече дъба. Той отдавна се канял да стори това. Не знам как го е сякал, дъбът пада върху него и го пребива. Но около нямало никой да види. Като не се върнал вечерта, отишли през нощта да го търсят. Намерили го ни жив, ни мъртъв. Едва побръдва и диша. Натоварихме го да го откараме в болницата. Не вярвам да го бъде. Завърши старият. Еню, забил поглед в земята, слуша като в просъница. И първата мисъл, като му иде, че неговото престъпление не се знае. Той е спасен. Еню не разпитва повече и тръгва за Маян, като остава снаха си и стария си баща, без да каже нищо. Еню се върна вкъщи с душа, олекнала от страдание. Надеждата, че брат му Иван може да оздравее, като че ли го освободи от страшния кошмар на престъплението. Дано брат му оздравее. Дано се спаси. Еню ще се изповяда и ще иска прошка от него. Иван ще му прости. Неговото сърце е толкова добро. Тогава ще заживеят пак братски, пак заедно. Не ще имот, не ще земя. Нека всичко зло изчезне и да остане само доброто, само хубавото. Тие новородени мисли цъптяха изобилно и изпълваха Еню с такава светлина и чистота, че извършеното престъпление му се виждаше недействително, изчезнало без следа. Той се затвори вкъщи и легна като болен. Станко обикаляше с грижи около него и се радваше на неговата внезапна кротост, добрина и търпение. Тя искаше да бъде постоянно около него, но той е пъдеше и убит и скрит в леглото, далеч от света, беше му сладко да мисли, че е спасен от страшната случка и че брат му ще остане жив. Той се занасяше и понякога прискимтяваше като куче, което е намерило изгубения си господар. И почти гласно произнасяше с братска милост и обич името на Иван и умоляващ искаше прошка. При него идеха селени по работа и да го видят. Те мислеха, че Еню се е разболял от скръб по брата си и се мъчиха да го утешат, като му описваха как е станала нещастната случка. Никой не подозираше никого. Всички разправяха подробно как е паднал дъбът, как Иван се е помъчил да побегне, как се е спънал един камък, как клоните му препречили пътя и как го премазало дървото. Еню слушаше със страх всичко това, но все пак му улекваше. Подир два деня се върна снаха. Тя оставила Ивана в болницата. Той не можел още нищо да говори. Слабо виждал, със едното ухо не чувал никак, но докторите казали, че ще оздравее и ще се спаси. Надеждите на Еню се закрепиха. Него вече никой го не подозираше. Той се вдигна, почна да ходи в кръчмата, написа един-два пъти и на близкия празник отиде в черква с жена си. Дълго време той не бе ходил в черква. Сега влезе с тръпки и с страх. Това, което никой не знаеше, знаеше го един Господ. Еню наведе глава и дълго се моли за прошка и за здравето на брата си. Той даде обещание да изповяда всичко пред брата си, когато той се върне. Той не иска вече нищо, освен да му е леко на душата. Той ден Еню не пи и за пръв път се отказа да купи една нива, която случайно предложи един негов длъжник. И при това нивата бе близо до чифлика му. Той не смееше и да отиде вече нататък. За това място той мислеше със страх. Веднъж, като беше пиян, каза пред всички в кръчмата: «Не ми трябва вече чифлик. Да ми изсъхнат краката, ако стъпи нататък. Ще го продам. Омразно ми е това място, от как брат ми се припи на него.
Ще го продам, ще го хариша. На черковата и на училището ще го дам. Селените, които знаеха неговата алчност за земя, слушаха като шега неговите думи и говориха подигравателно. Но тая внезапно родена мисъл завладя Еню. Той не пи вече до вечерта, през нощта се пробуди пак от тая мисъл и не можа да заспи. Да подари част от тая земя на училището. Той лъжеше себе си, че това ще бъде изкупление на неговия грях. Това страшно място не му трябва повече. Той ще го подари, да му олекне душата. Тая мисъл не го оставяше. Той заживя с нея и я повтаряше всеки пред себе си и пред хората. Най-после я изпълни. Отиде в общината и пред свидетели записа по една нива и по една ливада на черквата и на училището. Това изненада и очуди селените. Как така Еню, който би изял цялата земя, да може да се яде пръст, се отказва от нея и я подарява? Виж какво нещо е брат, казваха те. От милост по него го прави. Иваница ходеше всяка седмица в града и се връщаше все по-тъжна. Раните на Ивана заздравяли, почнал да вижда, но не може да говори и нищо не помни. Тия вести съкрушаваха на ново Еню. Той почна да пие, както преди, и почти не изтрезняваше. Той не се грижеше вече нито за земята си, нито за кръчмата си. Тая година той не докара и вино, както правеше по-преди. Пиенето му се привърши и той ден през ден затваряше кръчмата, докато съвсем я затвори. И тръгна да пие по чуждите кръчми. Той черпеше всички и харчеше без милост. Станка седеше вкъщи като сянка. Тя се помъчи да поеме що годе от работата, но нямаше сили. Много от нивите им останаха неорани и непосяни. Еню привърши колкото имаше готови пари и понеже не работеше вече нищо, почна да продава от имота си. Той даваше ефтино, пазареше се бързо и някои от по-заможните селени купуваха. Еню взимаше парите и за неделя две ги изпиваше. Мисълта, която го гореше по-рано, да види брата си здрав и да иска прошка от него, полека-лека го остави, защото казваха за Иван, че няма вече да стане човек. Еню отбягваше да му говори за брата му и ако Станка искаше да му съобщи нещо, той я пресичаше сурово. Знам, знам, стига! През една седмица Иваница, както правеше всякога, прегна каруцата и отиде в града да навини мъжа си. Беше вече пред Коледа. Сняг нямаше, но тежка мъгла лежеше над земята. От болницата казаха, че Иван вече трябва да си отиде. Раните са му оздравели, но повече не може да му се помогне. Ще си остане глух, ням и без паметен. След време, ако се гледа добре, може да има подобрение. Нямаше какво да се прави. Иваница прибра мъжа си и го заведе в село. По пътя до дома той седеше в каруцата безжизнен като дърво, спокоен, кротък, с поглед лишен от светлината на разума, с тренчени очи, които рядко мигаха. Той седеше неподвижен, сякаш крепеше с внимание в душата си някаква огромна, чуплива тайна, до която никой не можеше да проникне. На другия ден сутринта Еню излезе да иде на кръчмата. Беше решил да продаде някаква ливада. Имаше сняг. Беше студено и влажно. Тъкмо когато искаше да отвори пътната врата, той чу някакво странно пъшкане, прилично на кравешки рев и на кучешко скинтене. Той се обърна и стръпнал. На ниския плед, който делеше двора му от Ивановия, стоеше облаката някакъв едър човек и го гледаше втренчено с широко отворени очи, които не мигаха. Еню се спря, погледна и изтръпна от ужас. Това беше брат му. Еню изпърво не го позна. Лицето му беше съвсем, съвсем друго.
Устата му беше променена, някак провиснала, едната вежда вдигната високо, едната страна подпухнала. За миг е ни остана закован на мястото си, сякаш някой свърза краката му. Ужас напълни душата му. Той отвори бързо портата, излезе на пътя, въздъхна и се запъти към докърчината. Той влезе бързо там, но не можа да се спре. Излезе пак, тръгна като замаян, спря се, повърна се, пак спря, като човек, който е забравил нещо. След това скриви в една тясна улица, бързо излезе под селото и се опъти право към гората. Еню бързаше и не смееше да се обърне назад. Струваше му се, че по стъпките му върви пратно и пронизва със страшния вторачен поглед. Еню ускоряваше стъпките си и бягаше. И в мъглата той сам беше една мъгла, черна, задушна. Насреща му тъмнееха безформени гористите върхове и той тичаше нататък. Наоколо му се стереха мъртвите ниви, между които имаше и негови. Но те го вече не мамеха. Дъхът на влажната земя, който някога го опояваше, сега го тучеше и тегосваше. Той бягаше от тях в паника. Бягаше да се скрие от себе си, от страшното видение, което не му даваше мира. И като навлезе в голямата дъбова гора, забулена в мъгла, той се хвърли в първата срещната хралупа, като в долап, и се сви като черви. Така се сврян, той се заусърта насам натам и капнал от умора, едва произнесе, като се задушаваше. Защо? Защо беше всичко това? Братко мой! И заплака горчиво. И свит в кожуха си хълцаше и ронеше обилни сълзи, които течаха безспирно, свободно. Той спърво хрипаше, но после даде воля на стихията, която го изпълваше, и зави като ранен звяр, паднал в безисходна пропаст. Еню се укроти. Затъпяли, помирили се с съдбата си, намерили опора в нещо, за да влачи живота си, кой знае. Но той се сниши и като че ли внезапно остаря. Гордо вдигнатата му глава се наведе и всади в шията му. Ръцете му, които имаха такива резки движения, се отпуснаха и той ги вече носеше постоянно в джобовете на потурите си. Той пиеше и продаваше нива след нива, ливада след ливада. Той привикна към нещастието на брата си. Не се плашеше от неговия вид и от неговия страшен, вторачен, мълчалив поглед. Често той го хващаше за ръка и го извеждаше да се разходи. Водеше го на черква и стоеше редом с него. Мълчеше и нежно допрял ръката му. Искаше му мълчаливо прошка и казваше: «Братко, Господ се отвръща от мене, но ти, безумието, си по-близо до него. Помоли му се и за мене». Когато се напиеше и продаваше нещо, той казваше тихо, без крясък на хората: «Неща нищо, нищо. На човека нищо му не трябва на земята. Всичко е вятър». Той стана по-добър и към Станка. Но тя се разболя, цепени се цялата и след дълго и мъчително страдание почина. Еню остана сам в къщата и живееше като таласъм. Иваница му пращаше храна или го канеше от дома. Береше го и ходеше да разчиства къщата му, в която бе се разположил духът на пустотата. Понякога безпаметният Иван влизаше при брата си в тая къща и внасяше в нейното мълчание и своето страшно мълчание. Той сядаше до огнището на стола, вторачваше се някъде и решаваше. Айню падаше пред него, прегръщаше коленете му и казваше: «Прости ми, прости ми, братко». След 4-5 години Еню разпродаде всичко и остана последен сиромах.
Къщата му се развали от пустота. Той погрозня, подпухна, заприлича на старец и едното му рамо почна нервно да се мърда към лицето, като че го питаше нещо. Той ходеше по кръчмите и чакаше милостиви хора да го почерпят. Понякога го пращаха тук, там, на работа за чаша ракия, или пък го караха дари на оборите. Често го подиграваха и за едно черпене го караха да скача като заек, да кокорива като петел и да се чеше като маймуно. Една зима Пеню се разболя тежко. Иваница го прибра от тях и се грижеше братски за него. И Цвета често го спохождаше и му носеше нещо за понуда. Но отровени от ракия Пеню не издържа и след десетина мъчителни дни почина. Облякоха го чистичко, наредиха го и го положиха в прост дъжчен съндък. Подпухналото му лице приличаше на буца земя, откъртено засъхнала угър. През цялото време, докато да го изнесат, брат му Иван непрекъснато седеше пред него на ниско дървено столче. Гледаше го мълчаливо, безучастно, с торачен и очуден поглед и си клатеше главата, като че го питаше нещо. Зимата бе страшна. Сняг бе засипал къщите до покривите и хората не можеха да го занесат до гробищата. Оставиха тялото му да престои в черквата. Ценените го изпратиха с прошка и съжаление. В ръцете му оставиха свещ, като на всеки покойник, но когато да излизат от черквата, забравиха да я угасат. През нощта тя бе запалила мъртвеца. И след 3-4 деня, когато се пробиха партини и отидоха да го погребат, намериха го обгорял като въглен.